Ще скачи. Диди, много е тега, бе. Това право напива за страх. Айде, бате, почваме. Знаете как съм го напомпал повече, бе я по-стабилен. Трябваше да го снимам, между другото. Трябваше да го снимам. Трябваше? Това? Аз не съм виждал такова нещо. Обаче това се обръща, дел. Ами, върти към Румъния? Разбрах се, като България, аз някъде бега, викам бабка майче. Майко, майко, затварям си бира в момента. Затварям си една бира, бате, и само... Мари, много ми е зле, бате. Аз си казвам. Днеска правим един съборт трип по река Дунав. Тръгваме от село Ясен и преминаваме през село Голотарци, Кошава, Сланотрън, Кутово и стигаме до Видин, като по пътя ще минаме през 3 острова. 3 човека сме. Тръгнахме в 11 часа и вече сме минали около 5 км. Сега е близо 12 и така с малко ще се включим отново. Помпената станция на Голотарци. Много
яко съоръжение като цяло. Тук имаше метър, ама той извън водата, този метър. Ма не знам колко. А? То бая. Не знам колко метра. Тук има яко камъняк. Абе, гледай тук камъните къде са, бат? Абе, не знам. Според мен не е толкова дълбоко. 10 метра? 4, 8, път 9. Яко лястовички. Животното е гладно според мен. Той е пак. Опа. Нещо припухва. Абе, височко е деба. Па, аз не бих скочил, не? Толка цяло тук се вижда дали ще имаш дъно или не. А? Ще скачиш? Не знам. Мисъл кое? Ма реално няма нищо да ти стане. Да, там вече силно, че имаш дъно. Има перфектно. Бе, така, но тук не излезеш толкова много високо. Много високо сега. Ама пак не бих скочил. Тия те вече сме скачали. Епа. Това е. Опа! Катастрофа, бат. Да не кажа, че ми разгазираш бирата. Абе, затваряме си по една бира, ти ни блъскаш. Абе. Айде, на здраве. Ако дойде патрула, вас ще ви губи, не ме. Как ще дойде? Дойде патрула, бате. Че не фане за... Какво ще ни заде? То ние не караме нищо на мотора, не мога да ни направят никакъв дрегер. Това само на колело да ти направят дрегер. А това Хайникен влиза все едно от дома си. Много е силен. Много е силен, направо е по-силен от мен, бе, не. 10 км. Май сме минали някъде. Не знам, еденката човек се уникари. Колко сме минали вече се уникарил? Какво? Колко сме минали? 11? Не, 9 не. Как го да бех 8-5 и сега 11 искаш 3 километра? Не, ти представя с тази камера сега да падна в водата, бе. И тя не плува ли? Не знам. Ето това, бе. Тя водостойчива не е. Слушаш ме водоустойчиво сме на... Да. Не, ще почти няма какво по него. Виж гоня офроудаджия. Ето водата направо снимаш, ама. Мега силно. Мега силно, момче, чай да си направим един флекс. Вау!
цяла бара, бе. Не знам, това моята лева там. Да. Лошо ми е. Много ми е лошо. Чай, това снимай. Снимай. Цак! Между Румъния и България. Ей, тук, ей, ти. Силно е. Да ми плащат от Хайникен. Искам спонсориране. Силно е много. Аз бих искал от GoPro. Welcome to Bononia Estate. Парфюм ли? Човек. Какво така ме филмира? Не има писма. Това май си е направил някакво уиски патронче. Не беше бутилка. Дама се С писмо. щеше да е голем цирк. Ще е топ. Ай. Остров на Кутово. Топ местоположение. А има ли тече? Ха? Там къде беше, те ще му отнесе течението, откъде е дойдол. Затова реших по-рано да таком. Да, то течението. Да заобиколим. Защото тук не се много силно. Но, От тук натам фаща, знаеш, там покрай острова е. ако не бехме Миналата година съм на лодка. Спука на лодка и борт. Тук и тримата сме били. А вижте, има такова гръбо като нашето мадбойно, де ти разправях преди малко. Кой? Ей тия пича. Мислям, че е такова като нашето мадбойно. Оня ден пак видях такова като нашето мадбойно. Направо заварено двойно. В смисъл не става единично. Само двойно. Па може да има. Има. Оня ден го видях и го загледах. Денката даже беше с мен. Помниш? Онова е двойното гръбо като нашето. То беше вода, имаше пак такова червено, ама Оранжево ден. оранжево, да. Ти си слънчасал. Някакви работи. Ей, пич, пас ми! Напускаме острова. Па да, май ще стигнем скоро. Денката ти има една къща, много забърка. Значи видиш, ето тук. Не знам къде е баш, ето някъде. То по-скоро беше някакво като... Да, някаква такова, нещо такова. По-натам е малко. Не, бе, според мен не. Според мен идват, ама сам баш няма. Според мен може да идва нека, ама сам баш няма как да няма. Така мислим, не знам. Мислим, че няма. Па не, няма смисъл. Ай, брат, не! А може да има въде, знаеш. Ма що няма въйци?
Vem cá, vê se não oscila, pá. Дунав мост 2. Мина през него направо. Малко е зловещо, има някакъв клон отгоре, бат. Клон? Да, гледай къде е била водата. Влизаме? Това... Диди, много е тега, бе. Диди, много е силно. Тук мога да правим някакви слаломи. А ми пада батерията, трябва да го заредим това. Нема, бе, спокойно. Това се изключи. Не, бе, добро е. Ама мене на път беше от тук на тама и беше някакво тегло. На този етаж или на горния? Или на по-горния? Да видим какво е. Абе, силно е. А?
Ама ти гледай, те това ме дразни, че е много... Абе, ДНК! Ама ти няма камери докачиш чантата. Май. Па батерията. И кабела, ма май зайде. С самия дъжд е цирк. Пастир. Та запухва си. Направо си някакъв порой към пичме. Мен тук ме вали. Нищо по-само. Запали денката цигара, да ви съм друго. Последната. Последната цигара да запали. И аз нямам цигари, нямам нищо. Горкото ми горди ще бъде. Абе, твоето клипче с кюфтето. Няма да твои. Няма ли? Аз съм видял. Не мога си го представим. Това право напива за страх. Опит му. Но на камера не може да се види толкова. Как приключва трипа? Заради тази шима на буря мамиците. Добре, че бяхме тук. А? Добре, че поне бяхме тук. Да. Ти си чуя денката за теб. Айде, моето бортче, заповядай. Ево тук ще ми. Айде, приключихме курса. Нема виновни, удари ни бурята. Мина бая време. Един час седиме под моста. И май ще бъде това. Излизаме, ще дойде приятел да ни вземе. Тук е брутално, бат. На 26-7 км някъде. Преминахме. Но за жалост няма да мога да стигнем до желаната от нас цел. А? Бате, направо минавам те от тука. Диди, аз се ударим челно. И аз идвам сега с чел. Последна точка под моста.
Ай, бат. Приключи цирк. О, добро, много. Малко civilization.